Аз съм Колю и с Льохман ще ходим в мола. Закара ни един клошар с каруца, а коня пиеше дизел от туба мляко. Коня се разхълца и каруцата се разпадна. Трябваше да ходим пеша. Аз се спънах в сянката на дърво и се пребих като клошар, който иска да скочи в канал. Нас ни открадна един богатъж и ни заключи в едно ламбо. Ламбото като чали беше извадено от най-голямото бонище на света, потопено в океана за 9 години и минал през него танк, 8 камиона и 2 влака. 2 дни по-късно аз и Льохман се измъкнахме. Кашуна от хладилник и мивка ги нямаше и се налагаше да живеем в контейнера. В него бяха няколко мишки и един труп на глиган, който беше изял бульон от туршия и един развален пъпеш. Глигана беше вкусен, защото стиснахме мишките, за да станат на лимонада. Нахранихме се. Отидохме да акаме до един наркоман, който ни каза, че съм красив, а на Льохман му каза, че е изгнила бабушка блъсната от Боинг 163. Льохман го преби и го метна в една цветарница. Почнахме да нанкаме, защото се изморихме от деня.